Вижте какво намерих под тази кола. Вижте. Тази количка. BMW. Има хипер много кал. Изчепих по-сред. Всичко трябва да сменим. Видите, всичко е сложно. Отвори, нищо не може да се отвори, затвори, нищо не може да се направи. Какво има такова? Тя тук ще опера да направи да излезе. Има такова. Напишете в коментарите, дали искате да направя видео. Хора, ето е колата. Сега отвън да я оправям в къща. Сега видим, когато от нещо оправя, някакъв кал махне понета. Видя какво и става. Сега видим, както е всичко е счупено. Това е трудно. Ще смятам да го направя на видео. А сега търся едни момичета. Не мога сега. Хич. Напишете тук в коментарите дали искате да направя такова. Да направя видео как я оправям. Ще много ми харесва тя BMW. Като на Иван BMW-то. Само че всичко е щупено и червено. Напишете дали искате. Най-мене хора. Чао!